Сякат ми вече всичко е магла. Трагедията ме погълна, виждам само тъмнина. Спрете се за малко, искам аз да кажа нещо. Замисляш ли се, нига, май не ти е смешно. Така ще направя, че пак няма да може да спиш. Трябва да си замълчиш. Защо ръмжиш, ще ти извадя очите, после ще ги изядеш, за да можеш да се видиш за последно как майка ти. Нали си хип-хоп звезда, искам искрено лично да те питам две неща. 5 години се боря за нищо и още не съм се отказал. На дявола рогата аз не съм показал. Искам да стана нищо, но не мога да стана нищо. Трагедия сме нещо много по-зловещо. Кажи ми какво да направя, когато ми писна от смешници. Колумбия Pictures представя хип-хоп фанатици. Трябва да се вгледаш по-добре в това, което не виждаш. Нали си гангстер, ти не се обиждаш. Израснал съм на улицата и там ще си остана, но с моите хора вече сме заложили капана. Като си под издриване и те изгриват всеки ден. Куките в гетото са основният проблем. Не можеш да разчиташ никой освен на твоите хора. И както в баскетбола, по-важен е отбора. Какъв си ти, нямаш право да говориш за територия. Ти май изобщо не си запознат с тази история. Тежък е живота, тежки са и тези рими. Извинявай, прости ми, но май не разбираш изобщо какво ти говоря. Кажи колко пъти трябва да ти го повторя. И виж как в стената побива перманента. В другата ръка е бутилката с мента. На главата с черна лента, дилъра чака клиента. Къде ми е процента от ъгъла гледа агента. И никога няма да работя за президента. Просто в момента искам някъде да седна. Злата мисъл, не си бърка в мозъка. Злата мисъл, пак ти бърка в мозъка. Злата мисъл, ти бърка в мозъка. Злата мисъл, пак ти бърка в мозъка. Мисъл. Отдавна не съм доброто момче, което беше някога. Ядоса ме някой, съм готов да направя убийство всякога. Отдавна разбрах да им чакаш някой друг да ти помогне. Всеки готов да те прицака, за да може той да спомне. От малко е студено на хлапето, сърцето. Но не аз избрах да живея тук в истинското гето. Съдбата избра да бъда престъпник, в скъп ме тя превърна. Отдавна моите личност са доброто гръбо върна. Не мога да се върна, всички хора да пригърна. Това е все едно лимонада да повърна, защото всеки знае как, обаче късо той разбира, че не може да прави пари без никой да го спира. Да бъда улично момче, до край е моето намерение. Не чакам чужда помощ, не се моля за спасение, презрение. Това е моята мисъл в главата и каквото стане с мен, отредила е съдбата. Колко време още трябва, питам, да вървя наведен, да бъда глупака беден и във всичко да съм последен. От мисли за пари лесни да бъда аз подведен. И на 18 да имам назначен адвокат служебен. С пръст среден само подхващам на уличната обстановка. Роден на улицата дори без минимална подготовка. Призовка за дело получавам, но не се явявам. В квартала трябва сам да се оправям и да се надявам на малко оставям без право да избирам неприлични рими, да рапирам, да пласирам магазини, да убирам, за да си купя онези кетски скъпи, за да успея да се измъкна от тези туки тъпи, да ги оставя зад гърбът ми на 100% да се справя. Цигара да запаля, едно ще остане да направя, да успея с малко кит и малко време да избия, да успея да се скрия, да налея и да се напия. Не си бърка в мозъка, злата мисъл, пак ти бърка в мозъка. Злата мисъл, ти бърка в мозъка. Злата мисъл, пак ти бърка в мозъка. Плащам в геш, разбери бе келеш. Не ходя пеш, а ти да завиждаш кога ще спреш. Виждаш ме на улицата, пак с моите хора. Събрали сме се тук на алкохолиците отбора. Всеки ден пиеме количества промишлени. Всеки един с присъди предумишлени. За склоняване на към проституция, съден по някаква чужда конституция. Черен печат, депортиран от Франция. В България пак освободен под гаранция. Пак вечерта от куките спрян, заподозрян. Пак за 24 часа задържан. Такъв е живота на варненския хулиган. На улицата сам, дебне го капан. Нови проблеми, нова самоличност. Наркотици незаконни и лъжи в наличност. На свидетелите голяма сума е платено. Със съдията и прокурора делото е уредено. Адвокатите са трима, хайде осъдима. Най-много на условна година и половина. По улиците куките дебнат да ебнат, някой иска паняк. Викаш наляво надясно, аз съм тарикат. Бе го пак, пробвай пак. Ако искаш следващия път, успей попей. Ако искаш, но това няма смисъл. Следиш ни коп елегантно злата мисъл. Това е част от това, което искам да ви кажа. Следен пръст ще покажа на вас, просто това съм си аз. Майката отдам или пристъпи назад, навиди своето място, аз знам. Търсиш го бясно, търсиш рая, но има изненада, него просто го няма. Злата мисъл, не си бърка в мозъка. Злата мисъл, пак ти бърка в мозъка. Злата мисъл, ти бърка в мозъка. Злата мисъл, пак ти бърка в мозъка. Злата мисъл, не си бърка в мозъка. Злата мисъл, пак ти бърка в мозъка.
мозъка. Злата мисъл ти бърка в мозъка. Злата мисъл пак ти бърка в мозъка. Мисъл